ако управляваше ГЕРБ, за случая в Пирогов, даже министъра ще си отиде. Не съветник. Станат 10 дена се разправят. Както и да е, тяхна си работа. Доколкото знам, президентската институция има две основни задачи. Първата е да обединява. Втората, ако има критики, да ги критикува. Като всяко едно правителство има нужда от това. С първата той не се справя. С втората не знам какво има предвид просто. Защото единственото, което съм казал, и аз истински се надявам да спрат да му вдигат кокалите на човека, той осъществи логистиката. След незаконните арести, след масовите арести по страната от тяхното МВР, разговор между нас не може да се осъществи. Просто физическата среща беше невъзможна. Дори в парламент и където и било. Алексей Петров осигури тази логистика да можем да си говориме, като важното тук е, че той не е присъствал на срещата. Бяхме аз, Кирил и Асен. И тогава казахме, искаме ли за България да се опитаме да направим нещо. Аз да преглътна незаконните арести, които правихте по ГЕРБ, че гъртането и всичко останало, в името на по-висшите цели България да има бюджет, план за възстановяване, Шенген, еврозона, да не ги повтарям с танка клише. Дори и вчера, когато вие опитвахте да интерпретирате всичко в не че ви кория, Деси Атанасова, Рая, Хамид, Лена Бориславова постигнаха черновата за компи. Сега съгласуват и с ДБ-тата, доколкото знам. И тази седмица ние ще вкараме компи и ще гласуваме и него в парламента. Сиреч всички важни закони, които основно в плана за стана бяха, ние ще ги приключиме тази седмица. И отиваме към Конституцията. Сиреч, темата, ако не вярвам президента се опитал да вкарва тук интрига за Бог да го прости човека, той създаде логистиката. Ние няма човек да не знае, че 40 години само сме се карали, само сме спорили, били сме се в спорта. Знаете, не случайно, неговият отбор беше създаден от комсомола, от Валю Шотев, шефа на комсомола на МВР, от Държавна сигурност. Срещу моя отбор тогава казваше се Нешев, да загинал пожарникар. Още от тогава ми е битката с Държавна сигурност. И понеже Нешев беше най-силният отбор, те създадоха Държавна сигурност, отбор на комсомола, чийто треньор стана Алексей Петров. А сегашният замминистър на икономиката е сина на същия Валю Шотев. Същото беше и с Модев, баща му шеф на Коларовски район на партията, областен управител на София от БСП, когато аз станах кмет. Изведнъж той е на входа и на изхода на всички решения на Министерски съвет. Това са факти, това не е критика. Аз обичам истината. И това е истината. И нищо лошо в случая няма, че един човек, който го няма, е създал логистика да може да се отпочне разговора. Физически този разговор не можеше да се състои. Бяхме скарани, Недялко, зарадал се жив и здрав. Той го доведе в централата, последствие излезе снимка. Единственият, който не е заподозрян за тази снимка, съм аз. Но тя не е тайна. Сме провеждали срещи. От тогава той ни сдобри. И си говорихме. Дори имахме подозрения за много неща през годините, но това е друга тема. Сиреч, спекулацията, че това правителство се дължи на Алексей Петров, е спекулация. Той създаде логистиката. Това е все едно да кажете, че аз съм създал сега тая болница. Аз съм направил логистика да се случи. Тук нататък това е изцяло работа на докторите. На тази среща, на тези срещи, просто към колегите се обръщам да спрат и те да спекулират, Алексей Петров
или който или бащата на Кирил Петков, не са присъствали. Срещите са били аз, Кирил и Асен. Там ние договорихме, когато вече пред вас, че ще намериме път да направим правителство. Сега говорите ли си? С кой? С Кирил Петков и Асен Василев. Не говорим си, що не си говорим. Защото се чува в пространството, че си говорите през медиите. Става въпрос тет-а-тет. То е в Щатите, как да си говорим през Щатите? По телефона, например. По телефона аз не обичам да говоря. И нямам. А какво не одобрявате? Защо да... Връзката става въпрос? Моля? Загубили ли сте връзката? Ето аз ви казвам, дори вчера най-важният закон, който ако има нещо да ни разделя, е този. За компи, защото ние имаме наш закон, те имат техен. Вчера направиха чернова, в която всички са съгласни, отстъпихме пак за 3, 4, 5 неща, които те искаха, за да се случи още тази седмица.